И понеже ми изгоряха крушките, предполагам, че са били съвсем обикновени лед крушки. Тези са за мотор и държат на променливо напрежение. АЦ-ДЦ 10 до 80 волта. Не би трябвало да имам повече проблеми. Малко пропуснах да снимам, ама почнах единия по-здравия. Тук имаше дупчица за говорител, запълнена с смола, малко китче, трябва да се китва пак. Не съм много добър с кита, ама гледам по-тънки слоеве, повече повторения, 2 пъти, 3 пъти ще китвам, че стане. Тук имаше доста надрано. Тук беше изпилено, съм се опитал да си върна ъгълчето. Тук е изпилено и не ми се е получило. Още трябва да се върне ъгълчето. Тук беше ожулено, горе-долу съм го направил. Това трябва да се оправи. Тук е здраво. Тук долу е. Тази е счупена. Ето тук не е довършено, ама почнато. Това е с сода и с моментно лепило. Както залепих капака на веригата. И има и, разбира се, тук някаква нещо има метално, не съм сигурен какво сложих. Тук трябва да се оправи. Значи тук и тук. Тия двете и още китче, още шкурене и ще стане. То не е много. Тук това ще се затвори. Това парченце, тук някъде беше. Трябва да се залепи. Тук пак е изпилен. Тук всичко това трябва да се китне. Тук не знам защо така и двата на едни и същи места. Може да е падано и на двете страни. Може много работи. Тук, където има оговорител, че тук е сцепен. Тук има някакво парче. Тая пластмаса цялата ми липсва. Която е на десния голям спойлер. Продължението назад цялото ми липсва. На левия го имам почти цялото. Липсва голямо парче и ще се изгражда. Тук доста е счупено. И тук е счупено. Много работа ме чака. Тук е отчупено парче. Чакаме работа, няма много време да се занимавам. Тия неща стават по-бавно, пипкави са. Ма трябва да стане някой ден. Иска ми се още до края на лятото да го облека и да го покарам облечен. Иначе, между другото, те му си взех тия, които мисля, че са ми много полезни. Не знам дали ще ми стигнат. Те може и да трябват някъде за тия спойлери, ама за едни малки пластмаси липсват. Там са общо 4, ако изобщо тия паснат. Да имам. И това си взех, което просто го взех, защото беше 2-3 евро. Това трябва да ти показва на коя скорост си. Нещо, което не е важно. Ама според мен не е лошо да го има, както показва неутралка, е готино да показва на коя скорост си. Някой път карам и аз не съм свикнал още и не си броя скоростите, ама карам на 6-та и се опитвам да включвам следваща, то няма повече. Така че за аматьори като мен би било готино. Нямам никаква идея как ще се свърже. Ще трябва да преправям инсталация, което малко не ме кефи. И тук един подарък имам.
Имам и един в гаража. И така, нещо като правя по спойлерите, ще гледам да снимам